Турският Дарюшафака си осигури 8-то място в класирането на редовния сезон в Евролигата и съответно последния билет за участие в плейофите на турнира. Воденият от Дейвид Блат тим спечели убедително директната битка с сръбския шампион Цървена звезда и след 78-62 пред собствена публика продължава напред към елиминациите, докато белградският тим остана на 9-та позиция и приключи европейския си сезон, за да се концентрира върху Адриатическата лига и вътрешното първенство. Зелените от Истанбул се погрижиха близо 5000 зрители да останат доволни от показаното и да си гарантират още няколко мача в Европа. ЦСКА Москва победи Олимпиакос 90-86 в среща без особен заряд и двата тима вече се класираха в плейофната фаза на турнира, завършвайки съответно на второ и трето място. Затова срещата беше по-скоро протоколна. Най-резултатни за руския тим бяха Теодосич и Деколо, които отбелязаха по 23 точки. Уникс Казан победи Емпорио Армани Милано с 68-91 и по този начин прекъсна серията си от 12 поредни загуби. Въпреки победата, тимът от Русия завърши на дъното на класирането в Евролигата. Реал Мадрид пък потвърди лидерската си позиция в класирането, побеждавайки Анадолу Ефес 97-80. Тимът от Мадрид завърши редовната фаза на турнира с рекорд от 23 победи и само 7 загуби. След като вече са ясни всички участници в финалната осмица на баскетболната Евролига, ето и двойките за елиминациите. Реал Мадрид ще се изправи срещу Дарюшафака, Панатинайкос срещу Фенербахче, Олимпиакос срещу Анадолу Ефес, ЦСКА Москва срещу Баскония.